Здравейте хора, аз съм Зорко 07 и това е моят survival епизод 4 и съм много развит от миналия път, много играх. Този преди клипа се направих чисто на елефант. Крави, овце, тук се бътна малко терен, направях малко, тук се появи лава, вече тук ми е мината. Няма да ви покажа по-долу. То няколко бъга станаха и сега ще ви покажа какво събрах от чистенето и правенето на тия бъгове. А това е за този епизод. И на другото напам има Dark Forest. И сега взема цялото дърво. Тук много диаманти, диаманта, парфюми. Така. Тук имаме една малка интересна ферма за кактуси, на която не трябва кактуси, стоят. Ето колко как да се прави, просто кактуси сме се от този блок, пада долу и защото ги изпусна към копането. Но с другото вече имам козата за това. Иска имам един стак коза събрана. Но с другото е това е правилно от нея. Това се стъбаем дезърт, да. Това тревата е различна. Ама не, все пак изглежда натурално генерално. Това ще съм го направил аз. А там не съм готов, няма къде да казвам. Така, и ето тук смятам да е така. Да, и тук. Малко къща е. Нека да спят. Да. Не, 4 ще са. Така преди си искам да ви главни за честове и висих нещо много готово, което направя. Ще направя така. Oh my god. Този епизод не съм издефал от 3D. Не знам какво. Тук ще ви мога така. Сега виждате какво ви само пада, но това няма да е така и то прозорът снява тук. Какво да се надява дърво? Ще ви променя после. И по-кръвно ако се направи като не снима. Като мисля да е само това, мисля, че се получи готино. Да. Но къщата... Как добре? Не е зле. Сега сменя пода. И
интересна къщичка да стане. Това е според мен. Не знам колко време, ма мисля, че повече от един ден нямаше да съжалявам. Вчера нямаше и ония ден не помня. Дали да, направи си портал за Недър, това не го казах. Но в Недър няма нищо интересно и няма да ходя, защото тук много се ми гладеше. Чакайте малко. Да? Добре се, така, съжалявам за... Просто от време на време си има такива спирания. Просто се налага. Просто, понеже компютъра ми много се компютър ми просто не мога да инсталирам разни програми, защото компютъра ми много се натоварва и просто в смисъл няма да може да се работи с него. Да. Се използва врата от бяло дърво. Така. Мисля, че се отива да играм. Не. Така. Сега. Аз нямам колко да изпуска сам, бе. И ще изпуча малко дърво. Съжалявам дърво. Просто не съм събирал колко. Бях събрал малко и с него изпеках парзолите. Тук имаме две контактчета, на която се декорираме. Естествено. Няма да остане така. Там. Аз тук скинах много повече айрон, отколкото е в момента, но трябваше да правя ние копани. Това се изпърби. И се направят светни стъкла. И това не както да е, а бел. Не бел. Това е добре да се паси. Аз съм само без жълто. Аз съм собствена това. Ама да. Не се паси. Със собствена твария. Те, колко стане? Ето, не това е. Сега се го спирам. Къде е? Сега. Почваме да фармим. Нека да фармим малко такива. Така. Ще гледай омага. Омага. Като ти излизат сметка. Така, слага това. Как се прави след цветни стъкла? Добре, това се го направя като не снимам цветното стъкло. Забрах как се прави. Не беше така. Така. Да, спирам това. Това ще е по-като информативен клип за това, че колко съм се развил с време. И да, чао!